На всички, аз съм Danger Gaming. Днес имам една изненада за вас. Сега ще видите. Имам нов акаунт и Epic Chest. Но това, което искам да покажа, ще го покажа сега. Сега продължаваме. Време е да ви покажа това, което имам. Близко съм. Още. Добре, имам Sparky Miner. Това е, имам Sparky Miner. Закрих си леко дека, смисълта имаше и тук беше Sparky, тук Miner. Това ми е дека, това е Sparky дек. Това ми е иначе дека. С Miner и Sparky. 1300 дмич. What the fuck е това да си викам? Това спах тренер бой. Затова днес ще се опитаме с един много. Да. Кашлям кой напред. Готово. Баба чуе. Showtime. Fuck you. Сад. Трескайте до пари. Кое това беше сад? Майка ти. Бащач. Каш, фака не голем. Качка. Имам гледал, но още не отбе. То трябва да се предаде. Айде. Ева! Не разруши ми шматарот. Това беше Fire с Sparky лъч. Сега се надявам на една легендарка. Откарам се. Така. За Джеймс, Хакрайдър, всички бърде. Така, ще се върнем след малко, защото аз трябва да отива да наторя картофки. Да полия градината, както ви казал Гочо. И ще се върна след малко. Да, отново сме тук. Чайте само да дадем малко на нашите приятели. Бокук! Той има майна. Айка чове, значи някой он спел. Този е факън. Моя приятел играе. Тъй че чакай да видим. Видим, че победи. Батъл да видим. Бахти сама беше това. Той взима до 800 горе. Чайте съм болен нещо. Тук гледам нищо не му е взел. Скот те пусна. Радо ще го би. Това е моят приятел Рисов, т.е. Спарки, той се казва Спарки. Fuck you! Нянк. Тия стрели, аз като ги фървам и викам нянк. Бавно развиващи скелети.
Трима го съсипаха. Той още не се запълни карта, последната му сигурно е Грефланд. Лай да дудиш. Той го спомни. Бах, че бе. Ехе. Залин, господи. Тут може би. Пак инферно. Бокук. Он пъти ще убри. Опа. Ой. Чай, хора, сега. И така, хора, продължаваме, само че аз съм в другата стая. Искам да направя, да съсипя тренинг кампа или да влезна в тренинг кампа. За да го съсипя този фака тренер. Големите си. Батя, няма ти става за пак. Ще бъде това, же. Чукмейте полата. Чукмейте полата. Това заслужава. Нянк! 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 Имам чувство, че тренера ме е съсипа. Нормалното, това е тренер. Ай, по-бързе! Бах, ти му верна. Бой, бави. Шуи, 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 шуи. Умен тренер, бе, знае какво да прави. Аз също. И страх не се навижда. Така. Тренер бейсфул. Баш пък фул. Фул. Да, мини пека все пак няма да стане. Ще се пусна с парки дома. Спайкам без парки, като го излиза. Забираш ли? Колко много хил такова? Хиляда и 300 взима. И на кула. На всичко. Ай, намали, бе! Спарки! Стига! Шази! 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 Прави шази. Акито, бейки. Акито или Аки? Акито или Аки? Беге! Гофо! Маук. Беге! Завърнахме се, хора, имах малко работа, тъй че към 9 минути работа имах и спрях клипа. Мен да гледам матчета и че съжалявам. Хай малко ще го намаля. Няма легендар.
Я хубаво. А това приятелката ми. Хубаво. Ако още има някой, почти голфак. Ако има някой с легендарка, ето с парки. Ще се оплогна от този фейсбук. Да влезна малко на майка ми, защото там са ми най-другите приятели. Така. Така, спирам го за малко пак. Така, тук сме отново вече. Влезнах си в фейсбука. Така. Това моят приятел също има спарки. Той има Исузът. Грейфярд Level 2 Електроизър вече. Един мой приятел, който е лидер. Това също е мой приятел с двете легендарки. Та мисля, това бъде всичко от този клип. Няма да правя повече. Like, please. И ще се видим следващия път. Когато вече, може би, ще правя чест опенинг между другото. Тъй, че трябва да събирам краун чест. А пък и вече трябва да ходя да имам работа. И довиждане за сега. Утре ще правя чест опенинг, защото след 7 часа ми се отваря Legendary Epic честа. Той в шопа имам ли някак? Не. Утре, ако дадат хубава оферта след 5 часа, ще си купя някакъв, what the fuck, викам. Ще си купя някакъв. И довиждане и до нови срещи.